Здравейте, гладни в София. Още едни телешки. Тъпът доста добре се подготвиха. Доста добре ги приготвих така за печене. Тази може би може още малко, но така много е важно. Винаги съм казал, са тънички и крехки. Две лукчета. По принцип някои приятели, което ще видите и в друг епизод, препоръчате доста повече. Много е важно да се... колко семки пусна, това ще ги отделим след това, но се намаже много добре от двете страни с лимонче. Тук някакво кученце чака, ама то трябва да излиза. Много добре от... Джинджифил. Яко джинджифил, който ви каже, че за телешко месо не е хубаво джинджифил, не ви е приятел. Много е важно да попие от токсичността, да локализираме нещата, пак и от двете страни. И от другата. Хубаво, не се притесняйте с джинджифила, няма да прекалите. И риганче. Не е задължително, аз предпочитам, малко е така, ще сложа тук малко и останало. Не е задължително, не е то толкова съществено, може джорджан също. В малко количество то също е алкализира и е доста добро като цяло. Убира някои от токсичните свойства на месото. Подчертавам предварително, е добре много хубаво да го измиете това месо и от тук нататък отиваме към следващите процедури. Разбира се, хубаво го соляваме, пак и от двете страни. Хубаво е да е набраздено, за да може да влезе особено солчицата така хубаво в всичките цепнатини отвътре, така да се каже. Лукчето също така на етапи обръщате от време на време. Хубаво е много добре да се пропие навсякъде. Пак отнема от токсичността на месото. Тук така най-добре. Сега ще го обърне от другата страна и продължаваме с втората главичка. И вече го слагаме на огъня, като тук нататък аз ще сложа още малко лимон. Както виждате, това е куркума и черен пипер, защото тя се усвоява по-добре с черен пиперче. Използвам съвсем малко от миналата манджа, но ето ще сложим и малко кокосово масълце. Ще обърнем вече, то ще се разпредели. Ето виждате, масълцето с още нещо подобно трябва да изглежда. Цяло започват вече да придобиват някакъв базисен вид пържолките съвсем в началото. И вече тук започват да придобиват вид, като постоянно затваряме да се подвършат малко, след това отваряме. Прибавяме аз лично лимон, може и доматен, сладни сок.